Научих се да владея емоциите си до много голяма степен. Осъзнах, че е много важно да ходя изправена. Научих се да филтрирам информацията, която достига до моите уши. Наистина, смейки се човек, наистина се чувствам много добре. Практикувайки смях, минах и през сълзите и това осъзнах. Наистина, безкрайно ми олекна и съм много така щастлива, че се докоснах и до това. Чувството ми е по-спокойно, по-лека се чувствам. Практиката с ластика изключително много ми помага. Често го ползвам, все още много често. Научих се да употребявам, да възвеличавам. С такива думи да има в моя речник. Това също ми беше доста трудно, поне се старая да ги използвам. Все по-често ми се случва да се замисля върху това, че до някаква степен разбирам вече себе си и вярвам в себе си. Всички упражнения успях да ги направя. Някой ми беше сравнително викателство. Благодаря за